Продължаваме нашата дейност с посещение на Refuge Камара, който е част от базите на аржентинските военноморски сили в Антарктика. Като нашата задача за днес е да оставим малко провизии и водни запаси за следващите, които евентуално ще го посетят или ще имат нужда да се приютят в него. Като по този начин искаме да покажем нашата съпричастност към всички тези дейности в Антарктика и същевременно да помогнем на нашите приятели от Аржентина. Сутринта имахме страхотен късмет, защото търсихме разкрития непосредствено под този огромен ледник от среща. И имахме късмет, успяхме да спреме на две места, в които точно под леда, под тия начупени истории се виждаха хубави скали, достатъчно големи разкрития. Така че да вземем от едното място, взехме три проби. След това с лодката успяхме да влеземе, не се вижда за съжаление, но между пред огромния ледник от среща и под тези скали в ляво, отдолу в основата има мини плащче, на което успяхме да слеземе, слава Богу. И там взехме още една проба. Това са проби от гранит, гранодиорита, който гониме всъщност. Това ни беше целта вчера на Ренье Пойнт. Не можахме да му пресечеме контактите и не бяхме много сигурни къде излизат, но знаеме вече, че от тая страна със сигурност е той. Тук на Медия Луна той продължава, включително този хълм е цяло изграден от това плутонче.